Традиционното шествие по случай 24 май започна от площад Независимост точно в 10:30 и завърши пред паметника на светите братя Кирил и Методий пред Националната библиотека, където започна церемонията. По случай 130 години от написването на химна „Върви народа възродени“ се състоя най-масовото му изпяване. Днес отбелязваме и 50 години от поставането на паметника на Кирил и Методий пред Националната библиотека. Точно в 12 часа младият български поет Иван Ланджев произнесе националното слово като представител на младата българска интелигенция. До утре пък в Митрополитския храм Света Неделя в София са изложени за всенародно поклонение светите мощи на равноапостолните братя Кирил и Методий. Мощите бяха донесени от Есфигменската света обител, където се съхраняват.